Здравейте! Този урок е на тема подлог. Освен части на речта, думите могат да бъдат и части на изречението. Една от тях е подлогът. Той е главна част на изречението. Открива се с въпроса кой върши действието и се подчертава с една права черта. Обикновено е съществително, прилагателно име или местоимение. Например, в изречението «Принцът покани всички дами на бал», съществителното име «принцът» е подлог, защото отговаря на въпроса «Кой покани всички дами?». Освен със съществително, подлогът може да бъде изразен и чрез прилагателно име или местоимение. Например, в изречението «Красивата танцува цяла вечер», подлогът е изразен с прилагателното име «красивата», което отговаря на въпроса «Кой танцува цяла вечер?». Можем да заменим прилагателното с местоимение и тогава изречението става «Тя танцува цяла вечер». Подлогът е «тя», а въпросът е същият «Кой танцува цяла вечер?». Запомнете, че когато дума от мъжки род единствено число е подлог, може да бъде заменена с местоимението «той». Тогава тя се членува с пълен член «ят» или «ът». Нека се върнем на изречението «Принцът покани всички дами на бал», където съществителното име от мъжки род единствено число «принцът» е подлог. То е членувано с пълен член «ът», защото може да бъде заменено с местоимението «той». Ето как би изглеждало изречението «Той покани всички дами на бал». Важно е да се отбележи, че ако съществителното в мъжки род единствено число не е подлог, се членува с кратък член «я» или «а». Например, в изречението «Красивата танцува с принца». Подлогът си остава «красивата», а съществителното «принца», което е от мъжки род единствено число, се членува с кратък определителен член, защото не е извършител на действието и не може да се замени с «той». Трябва да запомним, че подлогът винаги се съгласува с действието. Например, правилно е да се каже «аз танцувам», а не «аз танцува». Защото местоимението «аз» и глаголът «танцувам» се съгласуват, тъй като са в първо лице единствено число. Танцува е в трето лице и пред него е правилно да се използва местоимението «тя». Тя танцува. И така, нека да припомним най-важните особености на подлога. Той е главна част на изречението, отговаря на въпроса кой върши действието, подчертава се с една права черта, изразява се най-често чрез съществително, прилагателно име или местоимение. Когато е от мъжки род единствено число, се членува с пълен член. Винаги трябва да се съгласува с действието. Ако ви харесва да учите с Академико, абонирайте се за канала и гледайте още видеоуроци!